Здравейте, свикнали сте да ме виждате в ММ. Аз пак съм в ММ. Имаме голям паркинг отзад и освен това, къде отивам? Отивам на фитнес, защото в сградата на ММ имаме фитнес отдолу. Стил фитнес. Това е тайната, как аз релаксирам след тежък работен ден. Сега ще видите. Имам си любимо шкафче, номер 21. Много ме дразни, като някой ме го е взел. И сега да ви кажа нещо. Никой не се е научил от успехите си в този живот, но всеки се е научил от успехите си. Аз минах през доста трудни периоди последните няколко години, особено напоследък. Това, което ме държи жив, това, което ме кара да се чувствам добре, е именно точно това. Тренировките. Идвам тук, пълна си мускулите с кръв, проветрявам си главата, буквално оглупявам и точно това е нещо, което ме кара да се чувствам добре и да продължа напред. Обичам да започвам винаги с бягане на пътеката. Понякога ми е толкова приятно, че уж 10 минути за да загрея и се усещам, че съм прекарал половин час на пътеката. Сега обаче ще сложа музика, защото обичам и музика, така че ме оставете да потренирам. Колата от ММ Auto трябва да е комфортна, обаче в Стил Фитнес излизайте от зоната на комфорт. Постоянно.